Общинските съветници ще решават дали да приемат дарение за над 1 милион лева. Коя е дарителката? БЧК Стара Загора прави изпит за спасители. Какви са условията и кой може да участва? Очакват над 800 участници в тази годишния фестивал на маскарадните игри в града на Липите. Добър вечер, дами и господа! Вие сте с новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. 33 точки включва дневният ред на предстоящата сесия на Общинския съвет. Местният парламент ще заседава следващия четвъртък. Едно от предложенията, които ще обсъждат старейшините, е свързано с даване на съгласие за приемане на дарение на имот в центъра на Стара Загора. Вижте подробностите. Общинския съвет ще заседава следващия четвъртък. 33 са точките в дневния ред. Сред по-важните е тази за приемане на доклад за анализ на ситуацията и оценка на потребностите от социални услуги в общината. Това не е нещо ново, искам да кажа. Това е част от процеса на стратегическо планиране на социалните услуги на областно ниво. Знаете, че изтече срока. Този анализ обхваща период от 2011 до 2015 година. Между другото, част от нещата, които са в този анализ, вече ги имаме и те са разглеждани и са влезли в общинската стратегия. Целта, съвсем накратко, на този анализ е да идентифицира необходимостта от социални услуги на територията на община Стара Загора. Съветниците ще обсъждат и предложения във връзка с модернизация и развитие на устойчив градски транспорт. Няколко са компонентите. Част от тях са тези. Компонент 6 е изграждане на пътна инфраструктура. Там са отделени около 4 милиона. И какво точно имаме предвид? Кмета вече няколко пъти го казва. Това е разширяването на платната на моста надлеза по посока север към Кольо-Ганчево. Между другото, това нещо присъства само в един от вариантите, защото 4 милиона са си прилична сума и изграждане като компонент 7 на депо. Това депо, в което в момента се помещава новото ни предприятие, автобусни и тролейбусни превози, това е изградено още в началото, когато сме изграждали тролейбусната мрежа. До този момент абсолютно никакви капиталовложения няма. Тези нови автобуси и тролейбуси се нуждаят от подходящи условия за грижи, за ремонт. Под номер 11 е точката за даване на съгласие за приемане на дарение на имот на булевард Митрополит Методий Кусев номер 20. Желанието за дарение идва от Мария Жекова, а имотът е с данъчна оценка над 1 милион лева. Дарителката има няколко условия за имота. Първото от тях е той да бъде превърнат в културен център за развитие на талантите и способните деца от общината. За мен обаче той е повече от положително. За мен обаче той е повече от възпитателно. Защото там ще влязат децата на Стара Загора. И не е жалко колкото и пари трябва да дадем ние, тъй като, вижте, да направим концертна зала, да създадем детска църковна школа. Това са неща, които Стара Загора има нужда от тях. И няма значение цената. Отново ви казвам, което ще платим, ще я платим. Нека да вървим по този път. Това е пътят, по който трябва да променим и мисленето си, за да се промени и мисленето на децата ни. Председателят на Общинския съвет информира, че днес е проведена среща с Мария Жекова и тя е приела предложението сградата да придобие новата си функция за срок не от 2, от 3 години и вместо концертна зала в нея да има камерна зала. Мария Жекова дарява имот в идеалния център на Стара Загора, за да се превърне в културен център за развитие на талантите и способните деца на града. Желанието е да бъде обособена концертна зала за музикалното училище, детски църковен хор, творчески ателиета и изложбени зали за провеждане на изобразително изкуство. Вижте какво каза тя само пред камерата на телевизия Загора. Мария Жекова е сестра на композитора Петър Жеков и една от емблематичните градски фигури на Стара Загора. Наследница на прочут старозагорски род, днес тя иска да остави за поколенията своето наследство. Поколението аз исках да стане музикална къща, но това значи само поначало аз исках да направя дарението на музикалното училище, защото не знам дали бяхте в течението на времето, искаха да закрият музикалното училище. Брат ми беше този, който застана
и направо направи пътека, докато защити и остави музикалното училище. А после той непрекъснато виждаш как растяха хора, и цигулари, и певци, и пианисти много, които излязаха в чужбина. И това нещо просто още с неговата смърт аз реших, че това ще го направя, дарението, но се оказа, че те нямат пари. И след това реших най-добре. И се явиха частници, това не, аз реших, че трябва да се даде на един човек, който да го ремонтира. И най-добре общината мисля, че се справи с тази работа. Днес Мария Жекова бе приета от директора на Старозагорската опера, за да й благодари за жеста към културна Стара Загора. Пред него и пред камерата на телевизия Загора тя потвърди. И аз искам от тази сграда по-добре да на името да бъде културен център. Да може да се чета и музиката, и художествената галерия да се направи, да има деца, които умеят да рисуват, балет, да има курсове по пеенето, църковното също пеене да бъде. Просто да стане един комплекс, един, да има една музикална зала. Аз исках да се направи концертна зала, но той иска много, много изискване. И затова сега го решихме да стане камерна зала. Парите се харчат, но някои неща остават вовек и веков, каза още Мария Жекова. Думи, които Огнян Драганов препрати и към бизнеса на Стара Загора. Значи бизнесмените трябва да разберат, че всъщност част от тяхното задължение е да формират хората, които експлоатират. Защото един човек, който е високо интелектуален, в смисъл или малко по-високо интелектуален от нивото на така нареченият обикновенно разбиращ от българина работник, нали, рая, защото в момента все още българин разбира българина мрази чорбаджиите си, а чорбаджиите мразят работниците си. Докато това нещо не влезе в някаква поносима граница, а за това нещо сме ние. За аристократизма на духа и за любовта към непреходните ценности Мария Жекова има своя теория. Аристократизма на духа, това е вродено. Не можеш да го създадеш. И някои хора, които се опитват да бъдат аристократи в това отношение, много смешно ми изглеждат. Имате ли големи разочарования в тази посока? Много. Как ги преодолявате? Как ли? С насмешка, мълчание и просто наблюдавам хората докъде ще стигнат в своята наглост и игра на аристократизъм. А аристократите на духа само наблюдават или трябва да действат по някакъв начин? Зависи от условията. Може да можеш да въздействаш, а има някой, има една стена, не можеш да въздействаш. Зависи какъв е обект от смежда. Вие как правите? Аз ти как да ви кажа, зависи от субекта от среща, който е. Най-пред аз имам страшно чувство за хората. Предложеното дарение, оценявано на стойност над 1 милион лева, предстои да бъде разгледано на предстоящата общинска сесия. Във времена, когато да даряваща изключителна новина, старейшините имат думата. На 25 февруари ще се проведе приемен изпит за организиране на курс за квалификационна степен воден спасител, съобщиха от Български Червен кръст Стара Загора. Кандидатите трябва да имат навършени 17 години към датата на провеждане на изпита и да покриват определени изисквания. Обучението ще започне в началото на следващия месец. На 25 февруари ще се проведе приемен изпит за организиране на курс за квалификационна степен воден спасител, съобщиха от Българския Червен кръст Стара Загора. Действително предстои ни приемен изпит за организиране на курс за квалификационна степен воден спасител на плувни басейни и водни паркове. Изпитът ще се проведе на 25 февруари, четвъртък. От 10:30 часа започваме. Изпитът ще бъде на басейна в хотелски комплекс Старозагорски минерални бани. Като условие за участие от БЧК обявиха, че е нужно кандидатите да имат навършени 17 години към датата на провеждане на изпита. Да покрият изпитните нормативи, като всъщност те са два на този приемен изпит. Един е теплуване 50 метра свободен стил за 55 секунди и 25 метра бруст без време, само за стил. Ако има достатъчно кандидати, може да се организират два курса. Началото ще бъде след 3 март, уточниха от БЧК Стара Загора. Отново телефонна измама. Жертвата е 89-годишна старозагорка.
Тя се оплака в полицията, че вчера на домашния телефон се обади мним служител на полицията, който й обяснил, че трябва да подпомогне ведомството с 8000 лева, които ще ли да й бъдат върнати на следващия ден. Малко по-късно пред дома си възрастната жена предава сумата от 3250 лева на непознат мъж. По случая е образовано досъдебно производство. Доходите от стопанска дейност на едноличните търговци се облагат с ставка от 15%, а за останалите доходи, подлежащи на облагане с данък върху общата годишна данъчна основа, всички физически лица заплащат 10% данък. Това напомнят от Националната агенция по приходите. Вижте подробности. Доходите от стопанска дейност на едноличните търговци се облагат с ставка от 15%, за останалите доходи, подлежащи на облагане с данък върху общата годишна данъчна основа, всички физически лица заплащат 10% данък. Така, например, едноличен търговец, чиято дейност е производство на дограма, ще заплати 15% данък върху годишната данъчна основа като едноличен търговец. В същото време, ако собственикът на предприятието на едноличния търговец е получил хонорар по граждански договор, то този доход ще се обложи с данък върху общата годишна данъчна основа в размер на 10%, уточняват от НАП. Едноличните търговци, които през 2015 година не са осъществявали стопанска дейност и не са придобили други доходи, подлежащи на деклариране, не са задължени да подават годишна данъчна декларация. Формулярите се подават до 3 май, като декларирания данък за довнасене трябва да бъде внесен в същия срок. До 31 март едноличните търговци, които имат данък за довнасене, могат да се възползват от 5% отстъпка, ако са подали декларацията си по интернет с е-подпис или ПИК и са внесли целия размер на данъка за довнасяне в срок до 3 май. До 12 часа в събота ще бъде ограничено движението по автомагистрала Марица от връзката и с автомагистрала Тракия до пътен възел Димитровград, информират от пътна агенция. Причината – калибриране на дилатационните фуги и лагери на моста над река Марица. Шофьорите е необходимо да използват първокласният път 1-8 Пловдив Хасково и път 1-5 Хасково пътен възел Димитровград. Информацията е на Агенция Пътна инфраструктура. 18-то издание на фестивала на маскарадните игри ще се проведе на 6 март в Стара Загора. Празничното дефиле ще премине по главната пешеходна алея и ще се открие официално на площада пред общината. Към момента участие са заявили над 800 изпълнители от 21 групи. Вижте още за тази годишното събитие. На 6 март 18-то издание на фестивала на маскарадните игри ще превърне площада пред община Стара Загора в жива кукерска сцена. 816 участника от 21 групи ще се включат в дефилето, което ще премине по главната улица на града, за да се открие официално на площада пред общината. Начало на програмата ще даде Черешовото топче от групата на Габарево. Най-многолюдният състав ще бъде от село Кошарево, област Перник, с 110 изпълнители. Следващия по многочисленост е състава към община Разлог. По отношение на маските, които ще се представят, ще имаме двата вида маски зооморфни, т.е. звероподобни, и антропоморфни, т.е. човекоподобни. Ще имаме всички видове маски по отношение на формата. Островръхите маски, плоските маски, ще имаме маски направени от плат, маски направени от кожа, маски направени от птиче пера, от лисици опашки и така нататък и така нататък. По отношение на костюмите сме се постарали да съберем всичко най-интересно. В празничната програма е предвидена още фотоизложба на Жейна Желева и улица на занаятите, която ще бъде разположена по булевард Метрополит Методий Кусев и ще включва около 30 щанда от България, Словения, Македония и Русия. Освен фестивала на 6-ти, трябва да ви съобщя и това, че на Сирни заговези на 13-ти ще има празненство в квартал Железник, където 2-3
маскарадни състава ще играят. И в минерални бани, където руската диаспора на Стара Загора желая да се запознае с този празник. Организатори са Община Стара Загора, Народно читалище Николай Лилиев, Обществото за фолклор, Центърът за наука, култура и изкуство Стара Загора, Регионалния исторически музей в града и Младежки общински съвет. Стара Загора се кандидатира за Европейски град на спорта за 2017 година. Новината бе съобщена за първи път в студиото на телевизия Загора от резорния заместник кмет Красимира Чахова. Днес беше изпратено официално писмо, с което Община Стара Загора заявява желанието си за участие в процедурата по кандидатура на града. Така искам да анонсирам и нещо, което за първи път така излиза в медиите, че подготвяме кандидатурата на Стара Загора за спортен град за 2017 година. Има една процедура, която вече ноември месец ще стане ясно дали печелиме и този приз. Голямата новина дойде в края на разговора. Точно. Подготвяме какво означава, на какви условия трябва да отговаряме, за да спечелим Стара Загора спортен град за 2017. Ами, сега сме подготвили едно писмо, с което изявяваме желанието си да участваме в тази процедура. След това до края на юни трябва да подготвим една application форма, в която описваме какви са спортните събития, които са проведени в града ни в последните 5 години, с каква спортна база разполагаме, какъв е потенциала на града, след което ще дойде комисия в състав от 3 души, която да разгледа града ни, да посети спортните обекти и вече да прецени на база другите кандидатури. Още не знаем конкуренция с кои други градове ще бъдеме. И комисията ще се произнесе дали Стара Загора може да бъде удостоена и с тази титла град на спорта за 2017 година. Продължаваме с спортните новини. Стара Загора ще бъде домакин на 2 турнира по художествена гимнастика. 6-ти международен републикански турнир по художествена гимнастика за Купа Берое и второ издание на гимнастриада Берое масов спорт. Състезанията ще се проведат на 4, 5 и 6 март в Общинска спортна зала Иван Вазов. По случай националният празник 3 март, спортен клуб Берое организира 2 турнира по художествена гимнастика. На 4 март в Общинска спортна зала Иван Вазов ще се проведе второ издание на гимнастриада масов спорт, а на 5 и 6 март 6-то издание на международен републикански турнир за Купа Берое. В него ще вземат участие общо около 240 гимнастички от 8 държави. Още за състезанията разказва Антоанета Терзиева, старши треньор на клуб по художествена гимнастика Берое. Това е в чест на 3 март. Ние миналата година правихме по същото време турнир. Надяваме се да го превърнем в традиционен. 3 март, всъщност всички знаем, че е празник. Ще бъде, надявам се, че ще посетят феновете на художествената гимнастика, ще посетят нашия турнир, тъй като ще дойдат отбори от Босна и Херцеговина, от Узбекистан, от Естония, от Малта, далеч на Малта пристигат. Въобще клубове от България, като Левски, Ляна Левски, Триадица, Импала, Елит, Стара Загора също ще вземат участие, и трите старозагорски клуба. Черноморец, въобще 22 български клуба. Надявам се, че ще бъде интересно за зрителите. Възпитаничките на спортен клуб по художествена гимнастика Берое ще вземат участие и на двата турнира. Да, спортен клуб Берое ще участва с 19 състезателки във всички възрасти, както и на гимнастриадата с 2 клуба, с 2 отбора всъщност. Финалът на тридневното състезание ще бъде на 6 март. Баскетболистите на Берое пристигнаха в Ботевград, където от днес започва турнира за Купата на България. Зелено-белите ще се изправят срещу Спартак Плевен в четвъртфинален сблъсък утре от 19.30 часа в зала Арена Ботевград. Това бяха новините днес на телевизия Загора. От мен хубава вечер. Повече новини в сайта ни загоранews.bg.